Сега, отиваме към Красимир Стоев, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Краси, здравей, позволявам се на ти да си говорим. Здравей, Лора, доброто и на зрителите на Нова Нюс. Радвам се да те видя. Прекрасен е кадъра. Между другото, връзката ни също е чудесна. Надявам се да устои до финала на нашия разговор. И днес поглеждаме към времето, защото след тези бурни ветрове и в Смолянско, и в София, между другото, вчера говорихме за това, следващите дни май се задава някакво студено време и има предупреждение да си слагаме по-дебелите дрехи. Така ли е обаче? Да, доста динамична седмица предстои през следващите дни. Днес времето ще бъде слънчево с максимални температури в по-голямата част на страната между 19 и 24 градуса, но през следващото денонощие през Балканския полуостров ще премине студен атмосферен фронт и утре температурите поне в северозападната половина от страната чувствително ще се понижат. Облачността още тази нощ ще се увеличи. Ами в северозападна България утре температурите ще бъдат 13-15 градуса. София около 15 градуса с валежи. Това максимални ли са? Да, това са максималните температури от 13-15 градуса в северозападната част на страната до 23-25 градуса в югоизточната, като утре в по-голямата част на деня там ще духа южен вятър и затова температурите ще бъдат все още високи. Но по-късно след обяд с преминаването на линията на фронта на изток през Централна и в Източна България, тук вятъра също ще се ориентира от северозапад, ще настъпи понижение на температурите. Ще има и валежи, както виждате, от запад на изток. На много места ще има валежи. А за утре в 9 области в западната част на страната е в сила предупреждение от първа степен жълт код за значителни валежи с количество до 35 литра на квадратен метър. Това означава ли, че не се изключват... за София? Да, извинявай. Това означава ли, че не се изключват наводнения в местата, където е обявен този жълт код? Или той е предупредителен, за да имат едно на ум властите, които отговарят за бедствия? Да, това е все пак най-низкият код. Жълт код за наводнения не може да се говори при тази синоптична обстановка. Това, което исках да добавя, че по-късно през деня и вечерта ще има валежи в югоизточната част на страната и там все пак, като се има предвид и по-високите максимални температури, ще се развие и купесто дъждовна облачност, така че не са изключени и гръмотевични бури по линията на преминаването на студения атмосферен фронт. Така че утре температури в доста широк интервал, ветровито време. След това още през нощта срещу четвъртък от запад ще започне процес на спиране на валежите и на разкъсване на облачността, най-късно в югоизточните райони. В четвъртък времето ще е предимно слънчево, но вече температурите ще бъдат по-ниски, но все пак близки до обичайните за средата на месец ноември. Максималните температури в четвъртък между 11 и 16 градуса ще се понижат и минималните температури. Те ще бъдат между 3 и 5 градуса. Четвъртък и петък в сутрешните часове в равнините, в котловините има условия за намалена видимост. И в петък ще преобладава слънчево време, макар че по-късно през деня от запад отново ще започне процес на увеличение на облачността. И следващия фронт, който ще премине през страната е в съботния ден. Понижение пак виждаме на картата. Виждаме понижение на картата на температурите в края на седмицата. И да ти кажа, от това, което наблюдавам, от това, което сте подготвили като графика, струва ми се, че има немалки температурни амплитуди. Почваме с 19 градуса в понеделник и стигаме до 13. Да, както казах, динамично време през седмицата. В края на тази, в началото на следващата седмица, ще нахуе въздушна маса от порядъка на 2-3 градуса във височина. Това е на километър сняг и половина. Ще има и валежи. Сняг ще има в планините, в районите с надморска височина на 1500 метра. Така че все още за градовете е рано да говорим за сняг. Добре, защото и това сме виждали по това време на годината. То все пак е ноември, да. Да, прекъснахте събота, неделя, понеделник. Ако може малко така да отидем в перспектива на дните напред, какво ни чака? Да, разбира се. Това, което исках да кажа, че все пак в събота, когато ще премине другия студен атмосферен фронт, т.е. втория за тази седмица,
А отново температурите преди фронта ще се повишат, особено в източна България, където отново ще се усили южния вятър, той ще е предимно умерен. И там максималните температури в съботния ден ще достигат до 22-24 градуса, докато от северозапад ще започнат отново да се понижават. Ще има и валежи в съботния ден, така че има условия и отново за значителни валежи. В следващите дни ще уточняваме и предупрежденията, които ще издадем за съботния ден. Но от сега вероятността за значителни валежи е повишена. След което в неделя, в началото на следващата седмица, по-скоро променлива облачност, на места с валежи повече в южните райони, но за сега не изглежда, че ще има значителни валежи неделя понеделник. Просто съботния ден ще е доста динамичен и от гледна точка на валежите с повишена вероятност за значителни количества. Като погледнем сега към дългосрочната прогноза за целия месец ноември, правейки уточнението, че времето, разбира се, е динамично и това, което ще си кажем днес, може да се опровергае след 3 дни, защото времето се променя, има динамика на тези процеси. Но към днешна дата, месец ноември остава вече под 20-те градуса до неговия финал. Влизаме си вече в наистина есенно-зимния период или ще имаме още изненади от някакви хубави летни температури? Летни температури, абсурд, не мога да говоря за летни температури. Аз говоря 23-25 градуса в този диапазон. В районите чувствителни на южен вятър, това са в източна България, северно от планините, впред Балкана, когато има обстановки с усилване на южния вятър, това са обстановки пред студен атмосферен фронт, ще достигат до 22-23 градуса, но това ще са за много кратък период, просто един ден. Така че динамиката на атмосферните процеси до края на ноември ще бъде повишена и често ще се редуват такива периоди с предимно слънчево време, след това с преминаването на атмосферни фронтове, на студени атмосферни фронтове и съответно понижение, относително понижение на температурите след преминаването на фронта. Но като цяло може да се обобщи, че температурите до края на ноември все пак ще се задържат близки и дори по-високи от обичайните климатичните норми за този период. Добре. Краси, на финала сме на нашия разговор и понеже сигурно съм и ти си наблюдавал всички мнения, коментари по отношение на това красиво небе, което се наблюдаваше червено в България. Северно сияние, пък за магнитни бури се говореше. Какъв е твой извод като експерт в областта на времето и на цялата тази информация, която периодично ни разказваш? Не е нещо необичайно, но твърде рядко се случва за нашите ширини, в които живееме. Така че едно нормално природно явление. Ще го виждаме ли отново? Не мога да помня. Да, но не е много често. Не много често. Добре. Краси, да. Благодарим ти много за това, че се включи в нашия ефир. Поздрави на всички колеги в Националния институт по метеорология и хидрология и до нови срещи. Благодаря. Уважаеми зрители, ми това е финала на твоя ден. Научихме какво време ни очаква през тази седмица и в началото на следващата седмица. Бъдете с нас и утре, точно в 9. Хубав и спокоен ден. Останете, разбира се, с програмата на Нова Нюс.